Виждаме един щастлив треньор след този матч. Втора победа от началото на шампионата, извоювана добре като че ли. От резултата няма как да не си доволен, но играта ме интересува. Сега, като победа съм доволен, разбира се. Победихме, но като игра не мисля, че това е нашата игра. Просто играем слабо. Факт. Имаме си нашите кадрови и здравословни проблеми, но не е това играта на отбора. Стаси влезе в игра и дебютира за Черноморе. Оправен ли е? Ами, вече си, че не е оправен. Второ, той вече от 2 месеца предимно набляга на фитнес, чисто игрово, не е подготвен. И определено има едно напрежение в отбора и то на базата на тия здравословни проблеми. Ние не можем да се върнем на тренировка, както би трябвало един отбор. Всеки ден има нещо, което става. Знам, че и това ще отмине, но кога ще не мога да ви кажа. Защо допускаме толкова грешки при пусната топка? Не, защото не спазва тактическа дисциплина, не спазва това, което се им казва. Някой поради възраст, другия поради младост, има си причини. Но не играем добре, факт. Не играем добре? Не играем добре, да. Това не са възможности на отбора. А твоите очаквания за началото на сезона какви бяха до този кръг като планове? Сега като планове ние играем матч за матч. Ако каквото може да съберем и разбира се фактор домакинство си е... ни помага за сега, но ще дойдат с отбори, с по-силни отбори, които са ниво Левски, Монтана, Пазарджик, Разлог там, които са трудни матчове и така. Добре, благодаря ти.